може би, ги както... За мен е чест и удоволствие като президент на Ротари клуб София да присъствам на такова събитие. Основната цел на дарението е то да достигне до хората по селата. Затова е подвижен мамограф, да може да има ранна диагностика на това тежко заболяване, този бич, и да има наистина една превенция, точно тези хора, които не могат да си го позволят, нали, да пътуват до големия град, да може да достигне тази услуга до тях. Това е основната идея на проекта и за това се дарява на общинска болница. Ники, моля те да ме отговориш. Изчерпателен. Аз може би ще кажа, това е проект, който започнахме преди 3 години с клубове от Франция, от България, от Италия и Испания. Ротариански приятели, Matching Grant, като там събрахме средствата от клубовете, нашия Софийския клуб успяхме 5000 евро да съберем, те се отвояват тези пари от Ротари, фондация Ротари. От българските клубове Видин са дали 300 евро и Харманли 1000 евро. Това е българското участие, нашето. Всичките останали пари до 70 000 евро са от, както казахме, от френски, испански, италиански клубове. Съответно те се отвояват пари и дистрикти. Това може би е по... нещо, което трябва да се знае, като проекта започна в името на Теодора Захариева, която, за съжаление, почина преди още да е видяла как се правят прегледи с този апарат. Тя беше председател на Център за защита правата в здравеопазването, сега е доктор Кацаров. Идеята на мамографа е, както каза и Цецо, нашия президент, да достигне до селата, до малките населени места. Той ще се ползва в района на Червен бряг, докато нататъка Центъра за защита правата за здравеопазването ще организира прегледи и по други места из България, за да може да се използва максимално апарат. Основно ще се ползва в районата на Червен бряг, от болница също. Ние правим такива профилактични прегледи от няколко години. В момента също ги правим тази година и беше много хубаво да има и мамографски апарат, тъй като с него изследването е по-прецизно. Ние в момента ги правим с ехографски апарат. Правим ги в общини, където няма болници, където са по-далече от болници. Хората са затруднени в достъпа си до медицинска помощ, предимно възрастни хора са, и това е начин да им помогне, нали, абсолютно безплатно за тях. Финансираме се от различни благотворителни кампании и идеята за мамографа е той да се бъде стациониран тук в болницата с Червен бряг, вие да си го ползвате като апарат в ежедневната си работа, а тогава, когато ние имаме такава кампания, това обикновено е събота и неделя, отиваме в някоя община, извършваме прегледи и връщаме апарата тук и да си го ползвате през всичко останало време като ваш си апарат на болницата. Сега, аз искам, много се радвам, че тук са кмета, председател на общинския съвет, народния представител. Ще има нужда от вашата подкрепа, специално по регистрацията на този апарат. По принцип, регистрацията на такива рентгенови апарати е много тежка бюрократична процедура. И преди това, нали, трябва да се регистрира в карта, да извади талона и след това просто ще бъде необходима една такава подкрепа, за да стане по-бързо. Иначе е голям проблем за нещо, много е трудно в процедурата, огромни усилия изисква, ще му бъде трудно на директора на болницата. Смисъл до нещо, защото колкото по-бързо го направим, толкова хората ще могат по-скоро. Аз поемам ангажимент тотално още от утре, започна всички процедури по регистрация на мамограф. Това е една изключителна, аз искам да допълна малко нещата, една изключително добра техника, говорим като микробус, съвсем нов мамограф, съвсем нова проявната машина, избрани са съвсем качествени апаратури и изобщо всичко е на много високо качество.
от тук насетне ангажимента, който инициативата е чудесна, ангажимента, който трябва да подобрим тези административни неща, почваме от утре. От утре започвам. Ще ги разпишеш като задача. Абсолютно, ще помоля и за съдействие се надявам на хората в общината, защото това е една много сериозна хуманитарна инициатива и трябва колкото се може по-бързо да започне да работи. Това го разбирам с душа и сърце, ще направя всичко необходимо, ще поддържаме връзка и с Ротари клуб София, търся подкрепа от общината, от народния представител и ще давам отчет за свършените задачи. Веднага, когато трябва нещо за да обявим началото на инициативата. Искам да ви кажа, че работата сега започва. В смисъл, от тук нататък, това като каза и доктор Мастаров, че е необходимо да се преодолеят административните пречки, е много важно. И другото нещо е, че ние освен това продължаваме да работим по проекта, т.е. ние продължаваме да събираме средства за консумативи за мамограф, така че нашата работа с вас в тази област продължи. Така че няма да оставим нещата от тук. Винаги съм твърдял, че да даряваш е велико нещо и чувството е страхотно, пожелавам го на много хора. Смятам, че дарява добрия човек. Човека с добро сърце и, както аз обичам да си изразявам, човека с главно че. Защото в времената на тежка икономическа криза, в която живееме, едно такова нещо е равно на геройство. И аз смятам и се надявам, че то ще намери своите последователи, защото ние хората имаме нужда от постегната ръка, от доброта и топлина. Смятам, че добрата комуникация, която имаме с директора, с целият този отбор, гледайки в една посока, работим здраво. Смятам, че резултатите са видими и са налице. Пожелавам на всички вас много здраве и много сили, за да може да помагате на десетки, стотици и хиляди хора, които имат нужда от това. Аз ви свалям шапка и покорно благодаря. Истински и от сърце. Здравейте, здраве. Ще ви обърнеш и от мен едно голямо благодаря на дарителите в София. За мен е чест, че избрам Червен брик, че избрам нашата болница. Това е една ценна придобивка. Дай Боже да си партнираме и за напред. Наши деца, вие имате един нов приятел, така че още веднъж благодаря.